Не се получава! Тази птица е по-силна от двигателите. Момичета, нашрете! Да спрем тези грифони! Не мога да ви помогна. Спокойно, Стела. Всичко ще бъде наред. Уинкс магия! Хей ти! Пусни кораба! Огнено кълбо! Как? Изобщо не му подейства! Сега ни нападат заедно. Ще пуснат звуковите вълни! Бягат от нас, но се насочват право към кораба.